Днес сме 25 август 2016 година. Започваме нашия вебинар в четвъртък. Програмата Forex Profit с Ангел Стефанов, първо ниво. Ще направим преглед на пазара. Започваме от Хаос Фибо Алигатор. Тук минали сме при еврото, 5 изделки сме затворили. Сега имаме нова ситуация. Ето тук може да вземем тази точка за първа, тази за втора и да чакаме трета, която най-вероятно ще се появи ето тук в 8 часа. Предполагам, че така ще стане. Но още нямаме такава. При швейцарския франк също сме затворили 5 сделки от това движение надолу. Сега тук нямаме втора точка. Ето тук. Сега евентуално, тук някой може да каже, че тук има, но според мен няма. Ако погледнете внимателно, ще видите, че тази свеж затваря под синята линия. Не, даже не е на синята линия, а е под синята линия. Ако пък се съмнявате, може да си пуснете тук прозореца с данни, да стъпите така и да видите, че клоус на свеща е по-ниско от чението. 62.03, а клоус е 62.01. С 0.2 пипса тук е по-ниско от синята линия, така че тук нямаме втора точка. Втора точка е дошла ето тук. Сега малко деликатна ситуация, защото навярно, когато тази затвори, след час и половина, тогава тук ще се появи един фрактал и това ще бъде нашата трета точка. И ще си пуснем сделките, стопа ще го ориентираме по тази трета точка. Ясно е. Така, сега аз разбирам, че не съм бил пуснал звука. Това е вече от склерозата. И затова ще почнем набързо от начало. Вие видяхте нещата, но не сте ги чули, а сега чак виждам, че пишете, че няма звук. И така, 25 август 2016 година, Forex Profit с Ангел Стефанов, ниво 1, ще правим преглед на пазара. На еврото сме минали този цикъл тук и сега, ето тук имаме втора точка, трета ще се появи ето тук след час и половина. При швейцарския франк този цикъл е затворил всички 5 сделки. Сега това е нова първа точка. Тук нямаме втора точка. Ето тук имаме втора точка. И сега, тук чакаме трета. Вероятно, когато тази свежа затвори след час и половина, ще имаме тук трета точка. Ще може да пуснем сделките. А тук да ни е стопо ориентиран по тази трета точка. Какво има вече? Звук ли? Добре, при паунда сме затворили 5 сделки. Ето тези... Не. Да, 5 сделки сме затворили, защото последната при някои от връщанията е ударила стопа на 15 пипса печалба. Ето тук някъде. Да, ето тук. И сега нямаме нищо тук при паунда. Няма какво да правим. При канадеца имаме също затворени 5 сделки от този цикъл надолу. Имаме след това и нова първа точка за покупка. Нова втора точка за покупка.
и нова трета точка за покупка, което ни дава право да си сложим тук едни покупки и да чакаме стопа ориентиран ето по тази трета точка. В същото време триъгълник на 4 часа се очертава. Австралия, затворени 5 сделки и отворена една сделка ето тук. Ето тук отворена, стопа е удържал, така като гледаме. Тя се отворила е тук някъде сделката. Ето тук е втората точка, по която се отворила. И сега за сега, нали, още удържаме това нещо. Вероятно триъгълник тук се рисува. Така че имаме си сделки пуснати, които за радост или за съжаление могат да бъдат затворени чак ето тук и петте. Това е положението. Така. Йената, тук сме затворили един цикъл от 5 по 130, ето ви такъв случай. Не може. Не може ли поне първите три на по-малко 40 пипса да ги затваряме на австралиеца? Искаш да кажеш, че от тук като е почнала сделката, и сега като до 40 пипса да ги затвориме, ми не може. Просто не може. Такава е стратегията. Но вие иначе може да правите каквото си искате. Никой не може да ви забрани. Но стратегията казва, че take profit-и се слагат на ниво. Ето тук, малко преди нивото, както тук е сложено от колегата. Колко пипса я да видим сега. Колегата да му направим на 6 пипса според мен, може би, нали, той искал да са 5, но и 6 да са по-добре, да са повече, отколкото по-малко. А може пък 7 да е целяло, което още по-хубаво. Така че 7 е окей. Ако са, нали, повече от 5, пак е добре. Така че не може. Но вие може да правите каквото искате. Тук виждате колегата отворил 003, защото сметката е малка. И така, но стратегията си е стратегия. Така, да видим сега йената докъде я докарахме. Ние казахме, че имаме затворени 5 сделки. И сега, ей тук сме взели втора точка. Ей тук сме получили трета точка. Стопа ни е тук, пуснали сме си сделки тук, колегата не ги е пуснал, но трябва да ги сложи, защото аз мятам йената да ходи на нагоре. А той е сложил сделки ето тук, взимайки тази точка първа за продажба, тази втора за продажба и тук вече трета за продажба. И тук си е сложил сделките както си трябва на 15 пипса от тази свеща. Но той тук има. Не, тук няма сделки. Тук е стопа. Стопа е тук. Защото той е ориентиран по тази свещи е на 40 пипса. Но ей тук. Трябва да има сега нови сделки, които още нещо можем да видим. Ето тази свещя не докосва алигатора. Първа, втора, трета, четвърта. Тогава може да приемем, че това нещо отпада тук. Тази втора точка отпада. И новата ни втора точка идва ето тук. А трета точка вече имаме формирана ето тук. И затова тези сделки няма да ги слагаме тук. А ето тук. И това е втора точка. И аз бях, ама ги махнах вече. Да, аз така направих.
Добре. Предполагам, говори за стрелиеца Светло или за йената, не знам. Това е сега ситуацията. Ето тук трябва да имаме по тази сделки за покупка. Тук какво ми сочиш, не знам. Ангеле, здрасти. Здрасти. Значи точно и аз сега искам да обърна на това внимание, че тук, нали, първа точка, втора, трета, обаче тук поне има 1, 2, 3, 4 бара, които са под алигатора, а затова тия поръчки ги махам тук. Да. Хубаво си ги махнал, да. Четири свещи, които не допират алигатора, махаш тези поръчки, защото тая втора точка отпада. Но след това имаш нова втора, ето тук, и нова трета, ето тук. И си слагаш спокойно за нагоре. Добре. Първа точка. Първа точка ето тук. Ето тук е първа точка. Не е тук. Първа точка е най-далечната, която имаме след пробива на тази, но въпросът е, че ето тук това не го броиме за пробив. Ето това не го броиме за пробив. Може и така да се сложи. Не е грешно, може и така. При този случай ще имате повече печалба. Тук, ако не се бехме отделили така от алигатора, това щеше да е много коректно, но сега фактически, може би по стратегията, трябва да го сложим по този начин. Прав си за тая бележка, но както и да е, може и така. Не е голям проблем. Просто take profit-а ни се повишава по този начин, а така ни се намалява. Но ако искате, служете го така. Така е по-правилно. По-правилно е така. И стопа по ето тази трета точка. Нова Зеландия. Нова Зеландия имаме затворени 5 сделки. Тук за надолу имаме ли сега ситуацията? За надолу нямаме, защото е тия 4 ги имаме тук. И за сега за надолу нямаме нищо. Така че тук за надолу няма нищо. Така, но за нагоре какво има сега? За нагоре тук, както сме го сложили, сделки може би трябва да има сключени, но ние нямаме сделки. Защо нямаме? Какво е станало? Те се сключиха и отидоха на стопа, да. Тук стопа беше прекалено близко, може би, а може би точно беше стопа. Мисля, че стопа беше добре поставен и е добре, че тези сделки се затвориха сега. Ето това е тук втора точка. Това е трета. Аз смятам, че новозеландеца на надолу ще ходи, но все още за надолу нямаме интифа. Имаме за нагоре. Ще видим какво ще стане. Добре, това е по хаос фибо алигатор. При мен стопа не е ударен. Няма ли ограничение във времето? Няма ограничение. Няма ограничение във времето, но тук на светлио стопа не му е ударен. Той е бил отворен ето тук някъде. И стопа не е ударен. Но нашия стоп тук на колегата е бил ударен, защото е бил преместен по-близо. И смятам, че е било добре.
Така. Добре, айде да минем на Хаос Грид. На Хаос Грид нещата добре ли са, все още или се повлушиха малко? Нещата до момента, както сме ги оставили в понеделник, не са зле. На 690 пипса да видим дали през това време не са се влошили. Тук на еврото на 19 сме писали 40. На 19 това са ето тези 40. Тук нямаме сделки, които... А, имаме сделки, как да нямаме. Те са отворили още ето тук. И са стигнали до някъде. Това е загуба. Ай, тук някъде е затворено. Тук имаме минус на 22. Тук надолу не са се отворили сделките. Тук нагоре... Горе отворени ли са? Тук имате ли отворени сделки, че... Тук трябва да имате и нагоре отворени, което това ще ви даде минус, а надолу ще ви даде плюс. Така че на 22 сме минус. Минус 40, тук сме 0 на 23. Поне при мене изглеждат така нещата. И след това тук не се е отворила сделка. Ето тук се е отворила и е на плюс. Тук сме на плюс на 24. Сме на плюс 40. После днес тук нагоре имаме отворена сделка в момента, а надолу още нищо няма. Така ще го оставим. На 24-ти не е стигнало. От тук до тук са 42 пипса, даже до тук са 43. Трябва да е затворен. Трябва да си провериш там какво правиш. Ако тази сделка ти е още отворена, тя не е затворила на загуба и предполагам, че ще отиде на печалба. Но внимавай как ги правиш, защото и тук нещо не си го направил както трябва. Така, на австралиеца сега да видим какво става. Така, на Австралия, тук последно на 19 сме писали, че имаме 40, това са тия надолу. Нагоре сделка не се е отваряла. Тук, нали? Тя е била чак тук. После, е тук, за съжаление, се е отворило. Преди това да видим предишния ден, 22-ри. Той е дал загуба, така като гледам. Все още не. Все още няма загуба тук, но ще има според мен. Но вие си дръжте да видим дали съм прав или не съм. Тук продажба няма, тук има и продажба. Значи тая сделка тук вече е затворена сигурно на загуба, да.
Тук продажбата не е успяла. А, успяла ли е да се затвори? За малко не е успяла да се затвори тази продажба от 23-ти. И какво после? После тук имаме пък и на всичкото отгоре една покупка, която и тя още е отворена. Е, тая продажба вече е затворена на минус. Тая покупка още е отворена. И тук имаме сега една продажба, която е отворена още. Значи имаме една покупка, две покупки и две продажби отворени в момента. И така ще оставим за сега. Тук да, има 4 отворени сделки. Това, което аз очаквам е две да са загубни, две да са печеливши. От тия 4. Но може и да не е така. Може и 4-те да са загубни. Не дай си Боже. Така, йената. Йената сме оставили тук на 18-ти на плюс 50. Ето го, 18 плюс 50 е тук нагоре, чак тук е дало. Плюс 50. За съжаление, тук не е успяло да даде плюс 50. Е дало плюс 46. И може още да не е затворило май. Чакайте да видим. Значи е до тук. А, затворил е на минус. Така. И няма минус, бе. Ето. Така, това е затворило на минус. Надолу няма отваряне. Тук пък нагоре, че да го запишем на 19, че е минус 50. На 22, тук нагоре не е отворило, а надолу също. А, отворило е. Тук отворило и тук за малко не е станало, но тук вече би трябвало да сте затворили на минус. Тук на 22 минус 50. Така. И тук за съжаление отворило надолу и също е минус 50 на 23. А нагоре има ли на 23? На 23 има и би трябвало да сме още в сделка. Това отворило е тук, върнало е. Сега сме още в сделка. Това предполагам ще излезе. На 20... На 22 сме на минус 50. Аз го писах малко по-високо. Техно да имам още един минус повече. Значи тук е минус 50, тук е минус, ама е тук още не е затворило, тук още не е затворило. Така. И тук още не е отворило, предполагам. Тук обаче надолу имаме един минус, а то не е само един, така ли. Е, това не е хубаво.
тук имаме един минус. И тук също, то този минус може би не е затворил още. Той не е затворил още. Но ще затвори на минус, поред мен. И тези, които са байовете, ще излезнат. Такава прогноза давам аз. Доста лоша ситуация. Накрая се насъбира. Да, но това е положението. 590 тук, но няма да е. Така, ще видим какво ще стане. Така, в момента виждаме един импулс на засилване на щатския долар. И нещата върват натам, на където аз ви казвам. За сега. Хубаво. Така, нещо друго искате ли да видим, да разгледаме, да анализираме, или няма такова? Някакви въпроси, нещо? Ако няма, нека да направим един преглед на валутната двойка Pound Yen. Паунд на фибролигатор какво? Как се пуска второ ниво? Ето това ви е H4. Ето това е фибото. А това е лигатора. Сега първо ниво ви се отворила сделка. Ето от тук. И мисля, че вече са затворени петте сделки. Поне така би трябвало да бъде. Второ ниво имате, тук сега да не ви объркват тук много линии. Второ ниво имате, ето тук при нов горен фрактал, т.е. първо ниво е пуснато от тук. Това ви е нова втора точка за второ ниво, но няма трета. Ето, има една по-висока втора, тази губи втората точка, ето тази става. Чакате трета. Е, като се появи трета, слагате ето към сделка. След това не чакате сделките да се затворят, но и това няма значение. Ето това ви е нова втора точка, няма трета. Нова втора точка, няма трета. Нова втора точка, трета. Тук ще ви е трудно да сложите сделки, защото трета точка ще я видите чак тук. Разбрахте ли нещо? Или не разбрахте? Ето тук е при еврото, да покажем второ ниво. Значи ето тук е имало втора точка, трета, пуснали сме тук сделки и те са излезнали. Обаче по второ ниво, ей тук може да сложим сделки, защото това ни е втора точка, това ни е трета. След това ново, това ни е втора, това ни е трета. След това, това ни е втора, това ни е трета. Тук не са се отворили, тръгнали сме надолу. Това е общо взето. На всеки фрактал пускаме по още 5 сделки. Не 5 сделки. Ако вие сте второ ниво, ви препоръчвам да го търгувате само ако първо сте на плюс. И може би не 5 сделки, а 3. 3 сделки. Сега нали разбирате, че ето тук от първо ниво, когато ви се задейства, ето тук ще ви сложи за второ ниво. Те няма да са отворени. Първо ниво ще мине малко на загуба, но след това като отвори тези, първо вече ще е на сериозна печалба. По същия начин и тук.
нали, ще бъде тук и тук на сериозна печалба, за да сложите сделки тук. Ясно, разбрах, мерси, моля. Така. Нека да видим паунд йена колко е. Така, тук на дневна графика имаме нагласи за надолу, но в момента цената е пресякла Tenkan Sun и е в едно междинно положение. Междинно положение, така че ако тук имаме продажби в ето, тук това падане надолу, тези продажби са защитени с най-далече с топ ето тук на Kijun Sun. Тоест топа ви е така на синята линия по тези продажби, ако все още не са затворени. Така. Тук какво имаме? Нямаме нищо тук. Тук може да кажем, че имаме един фрактал отдолу, ще чакаме втори. Тук има едно пресичане за продажба, то е тук къде се е изпълнило. И това е. Най-важното, трендовете. Така, трендовете, тук нямаме някакъв тренд, кой знае какъв. Тук също нямаме, имаме едно дъно по-високо от предишното, което ни дава някакво основание да смятаме, че ще вървим нагоре. И е, то това не е още дъно, ама като мине тази седмица, това ще стане дъно. Тук една силна конвергенция, която е потвърдена и е дала до момента 200 пипса. Ако не и повече, ако не и по-малко, там някъде 160-70. Сериозно основание да смятаме, че това е някакъв първи мадрец. Особено ако не вземем тук под внимание вторичните движения от Brexit. Така че ако това е първи мадрец, тук имаме пускаме по конвергенцията ето тук. По втори мадрец пускаме ето тук. И за сега е това. Трети за покупка имаме чакай тук. За продажба ето тук. Но да ви може да сме пуснали покупка по първи мадрец ето така. Стоповете смятам, че за сега е добре да бъдат ето тук за покупките, а най-близко могат да бъдат ето тук на среща от 23.
ако това ви е далече. Това ще е на 360. Тук тренд също няма, това обаче, понеже вече е дъно, може да построим нещо е такова. И да кажем, че имаме range. Който е с ето такива габарити. Така, на 4 часа нещо като тренд се вижда. По този начин. И той е дал добре. Тук втора, това трета точка, нова втора. И сега тук трета за малко не е стигнало. Но тренда е ето такъв в момента. На 4 часа. И така погледнато, хаос и боевигатор е дал вход ето тук. А стоповете са някъде ето така. И след този вход имаме едно сериозно връщане. А не, всъщност, да, ето тук е отворило сделките. Но вие ги слагате на 15 пипса по-нагоре, което значи, че сделките са ви отворени не тука, ами ето с тази опашка. Така че нямаме сериозно връщане, освен ако не броим ето тези 40 пипса надолу. И след това имаме 90 нагоре. Сега стопа вече можем спокойно да го преместим ето тук по този фрактал. И да кажем, че в момента цената отива за нова трета точка на тренд линията на 4-часова графика. На 1 час нещата са обратни, т.е. тренда е надолу. Тук има един двоен връх, който се е отработил добре. Даже доста добре и след него някакъв тренд, който не може да го направим хубаво. Ако го направим хубаво, може да мислим, че има пробив. И този пробив, ето тук, идва доста добре, нали, този пробив, за да може потвърждението да стигне до тази зелена линия, да даде точка за вход на 4 часа. В същото време се очертава едно дъно по-високо от предишното и трябва да внимаваме, ако това наистина е дъно, което след 2 часа ще знаем. Тогава може да търсим някаква фигура и да, така, за да изберем удобно място за вход. На 15 минути, айде да слезем и на 15 минути. Един час. И това, ако е тренд линията, тя ще бъде нещо такова. Тесен тренд, но точен. Добър. А на 15 минути тук имаме едно двойно дъно, което се отработило. И след това може да търсим някакъв тренд така нагоре. Тук сега, ако стане дъно. Възможно е дъното да стане чак и тук. Така, примерно, да тръгне някакъв тренд по този начин. А тук, ако гледаме пък горе, сега това за първи път го показвам,
ще очертаем един рейд. Тоест, не се получи да ви покажа това, което си мислех, ама един рейндж ще очертаем. Но това не са два върха, така че няма такова нещо. Аз мислех нещо друго да ви покажа, ама то просто не е в момента такова. Ще чакаме някъде тук дъно, евентуално, за движение нагоре. Сега, ако ние сме ето тук от 4 часа, нали, си има предвид, че търгуваме този хаос фибровигатор ето от тук. И сега се притесняваме дали няма да ходи надолу. Тук на 15 минути едно оформяне на такова едно дъно и тези линии тук, нали, които са, ни вършат много добра услуга. Тоест, възможно е, нали, допустимо е слизане на цената ето до тая зона тук. А може, защото ако го гледаме на 4 часа, тук сме достигнали. Вече, нали, сега тренд линията за 2-3 пипса не е фатално. Но ако пробие тези линии надолу, тогава затваряме покупките. Примерно. А не чакаме да се затворят, чакай тук. Примерно казвам. Най-добре си изследвайте стратегията. На 5 минути имаме, ето тук едни глава и на мене са се очертали. И след това може да търсим някакъв тренд по тях. Ето така. Ето тук една хубава трета точка и тук една хубава четвърта точка по този тренд. И така както е, гледаме, че се получава един клин. Примерно един клин се получава, който може да стане и глава и рамене, като това е главата за нагоре. Той сега не е ли двойно дъно на дейли? На дейли, на това ви говорим тук. Двойно дъно, еми, то ще бъде двойно дъно, ако цената стигне до тук. Тогава ще бъде двойно дъно и ако пробиете това ниво, може да кажеш, че е двойно дъно, ама ако стане така, нали, сега проблема е, че ето тук това дъно е малко разчленено и тук този връх между тях е много продължителен и разчленен и той, и затова не е толкова хубаво. Но може да кажеш, че е двойно дъно при тия всичките уговорки. И така, тук пък при пробив на тази линия ще търсим отработване на клин. Това е което можем да извадим от 5 минути. И така, за сега всичко говори за движение нагоре. Разбира се, това движение нагоре, тази тенденция нагоре допуска още малко продължение на корекцията. Вас ми пише на скайпа, що не ми пише на другото. Фибото искаш. Ами добре. Окей. Ето го. Фибото. Така. То 100% не е стигнало, то на практика до никъде не е стигнало, защото от тук 40 пипса, имаме, но нямаме, имаме 70 и нещо е тук нивото. И тук сме прибрали 3, за 2 сделки сме прибрали, 2 части ето тук, някъде по 70 и нещо. Има още да ходи, така че търпение му е майката. На една минута какво става? На една минута е хубаво интересно такова едно. Тук има глава и рамене на една минута. Те може и да не са още изкарани напълно. И сега тренда или така ще го вземе, или
Значи и така ще е тренда. Или ще е и така. Обаче не знаем кое от двете все още. Просто не знаем. Или така. Пазара ще ни покаже. Разликата не е голяма. При този тренд това е вече трета точка тук. И по-вероятно е да бъде ето този първия, който начертах. Защото той първоначално е бил така. И ето тук е дал една трета точка, след което цената леко надолу и сега в момента си изкарва както си трябва работата. И след това корекция на гъла на тренда. И те така. Ето го този пробив на линията на клина. Този клин сега вече ние ще му нарисуваме нещо и такова. Или пък ето такова, сега специалиста по клиновете го няма. Но нещо е такова. Вероятно ще бъде този клин. И ще го търсим, може би. Казвам, може би, защото сега много не го гледам. Ето така. Нали, такова отработване. Клиновете се отработват два пъти обикновено, така че да стигнем някъде до тук. Да. Пазара просто не знае какво да прави, чака утре да му кажат, но всъщност логиката е тази. Така, еми добре, това за днеска мисла. Нещо, ако има друго, казвайте. Това трябваше да го направим в началото, ама другия път да но се сетим. Някаква друга двойка, нещо, ако ви интересно, казвайте, но общо заето това е положението. Ето сега тук, ако затворим по този начин на един час, това ще бъде потвърждение на пробива на тази тренд линия. Която искам да обърна внимание, че трета точка се е отработила, четвърта точка и тя се е отработила и вече, независимо, че има пробив, то си е дало, нали, ето до тук. Това е четвърта точка, 14 пипса. Не е много, защото е тънък канала, затова ви казах, че е много тънък, но аз такъв канал не търгувам, но всичко е отработено както си трябва. Голда набързо. Можеш ли да начертаеш само дивергенции на дейли на Pound Yen? Стела, я напиши пак. Пробай пак да напишеш какво питаш. Дивергенция на дейли. Дивергенцията ето я. Едно дъно, друго дъно. А тук, ето, едно дъно, друго дъно, тук да кажем, че са равни в случая. Това е дивергенцията. Долар, канадски долар. Ага, хубаво. Днес на Паладия някой пусна. Е, на Паладия да, ама на Паладия много скъпо ще ви излезе това удоволствие. Чакайте да видим Паладия. Айде. Паладиум. Тук видим, тук нямаме Паладия. Виждате ли Паладиум? Ето го Паладиум. Паладиум. Дневна какво глава е, не ли, беше казал Адаша.
Има нещо такова, прилича поне. Поне прилича. Прилича, да. Може някой, ако иска да се пробва. Тук наклона е лош. Не така е. И не става. Пробиваше е чак е тук. Така, ако търсите глава и рамене. При глава и рамене се гледа, се търси такъв наклон. Ако го направите така, вече не са глава и рамене. Това ще ви е някакво троен връх ще ви е това нещо. Да, нещо такова. И пак, нали, може да го търгувате. Има и пробин даже вече. Може така да се вземе. Паладиум много скъпо ще ви излезе, ако го търгувате. Особено па на дневна графика. Еми няма. Няма за мене, няма глава и рамене тук. Казах ви, ако има, ако търсим глава и рамене, ще трябва да пробива ето тук някъде така. А тогава вече става диамант, а не глава и рамене. Диамантът изглежда така. И не е много красив в случая. Имаме пробив по диаманта. Ето така. И ще търсим горе-долу. Но диаманта отработва цялото движение. Така че при пробив на диаманта, както е тук, до тук добре, а цялото движение е до тук, нали, мога да слезе. Запишете си да видим, дали ще стане. Но може, който иска, може да си го търгува. Долар канадец искаше някой златото, искаше да погледнем златото набързо. По-набързо ще го погледнем това злато. Тук е готова клин, как си е отработил. Тук тренда как е сега. Златото културно иначе действа. Ето този тренд. И тук е в момента двоен връх. Двоен връх. Ще чакаме развитие и пробив. И тогава. Тук нещо е имало. Триъгълник. Не се е получил триъгълника. Това на дневна. Може двойния връх да се вземе. И на дневна евентуално, а тук всъщност има един друг двоен връх, ето тук. Е така, точно се е изработило. Ето до тук, идеално. И предходното движение, и следходното. Този двоен връх. И след това той е другия. Тук вече ще търсим на по-надолу, обаче то другия ще изглежда е така. И тая линия ще ни ограничи. Тук. А освен това, тук вече има един тренд. И сега по-скоро сме за нагоре. Но тренда пък е надолу.
определя. Някаква дивергенция, доста тънка, тук се отработи. Това гледам. На H4, тук какво става сега? Тук сега ще чакаме втора точка. Сега знам, че сме на дневна. Тази стратегия на дневна работи. Хаос и бовигатор. Втора точка, сега ако отвърне, ще даде и трета и надолу. Айде на 4 часа да видим какво става. Тук имаме тренд, ей такъв хубав. Ето го. Тук е била втора точка, трета. Добре, нали се изпълняват нещата. Тук имаме затваряне отдолу. Т.е. пробив на тази линия и сега и на тази и евентуално някакво потвърждение тук в 8 часа. Т.е. може и да не вървим нагоре. На 1 час. Трябва пък ето така. Но тук някаква фигура ви е. Какво е? Тук трета точка. Много интересно. Много, много интересно. Това не съм го видял аз. Но тук този тренд не ми хареса много на 1 час, но тук ситуацията е интересна. Защо смяташ, че долара ще се качват технически индикатори или фундаментални? Само технически. А дали ще се качва, не знам. Но предполагам, че в някакъв период от време ще се повишава. Фундамент малко. Искам да питам, когато долара поскъпва валутите, убежища, франк, йена и злато, еднакво ли отслабват? Ами, гледай ги и ще разбереш, гледай ги на корелации и ще разбереш, не знам, нямам наблюдение. Нямам наблюдение. Така, айде канавеца и това ще. Канадец. Тук канадеца се мъчи с нивото на облака да пробие нагоре. Изглежда, че ще пробие, но след половин месец ще знаем по-ясно. Както и да е, цената е затворена между Тенкансан и Кумо и чакаме да видим какво ще се случи. Тук Кумо той се прави на нисходящ, обаче това нищо не значи за сега. Иначе тенденцията е нисходяща, така е. Тук имаме едно пресичане за покупка и то тук, тук се е изпълнило тази. И сега някаква дивергенция се очертава. Това ще го гледаме тук. Трендът е нагоре. Сериозно нагоре. Някаква точка по тренда. Така, тук може и глава на мене да стане на месечна графика. Тук този клин не можал да се отработи заради тази линия тук на
месечната. И още нищо друго. На дневна тук е някакъв... това е двоен връх. И сега тренда той не е така. Въпреки, че така добре си съвпадат нещата. Объркана е ситуацията с канадеца. Така добре си съвпадат нещата, но... Бе, може да кажем, че тренда е такъв някакъв. Но... Не бих залагал на това за движение надолу. По-скоро сме за нагоре. Ето, при пробив на тази линия може да влизаме нагоре. Тук това дава и хаос фиболигатор. Първа точка, втора имаме ето тук, трета тук и чакаме за покупка. И тук триъгълник. Доста красив. Нещо такова. Горната линия не е 100%. Ще чакаме потвърждение от пазара, за да видим точно кога има пробив, защото тая линия може и така да се сложи. Може и ей така да се сложи. Предполагам, че е така. Но ще чакаме да видим. Ако пробие нагоре, ще си търгуваме този триъгълник, като стойта гледай, заедно с това фиболигаторче. Да. Но тук на един час някакви новини ви е имало тук. Така, не знам. Консолидация. Докато не излезе от този триъгълник на 4 часа, на 1 час нищо няма да прави. Нищо няма да прави. Това е при канадеца. BTV Action тегля джебия за шампионската ли? Добре, сега ще го пуснем. Хубаво, иначе това е за днеска. Чао, до следващия път. Айде, приятна вечер.